Go Weekend. Уикенд туризъм. Чудиш се къде да отидеш за уикенда. Познати и непознати забележителности в България. Идеи за пътешествие. Go Weekend. Уикенд туризъм. Еменската екопътека е едно божествено местенце край Велико Търново, което си има почти всичко. Май само море си няма. И отвесни скали, и дълбоки пропасти, и водопади, и езеро, и пещера, при това с асансьор, и живописни мостчета и стръмни пътеки, че на всичкото отгоре, ако не си забравите и въдицата, можете и някой кефал да уловите при водопада Момин скок. Пътеката, известна още като Негованска, се движи покрай каньона на река Негованка, който е с дължина около 3 км. Самата екопътека е първата в България, дълга е 1,5 км и се изминава за около 2 часа. Има няколко панорамни площадки, от които да направите снимки или просто да се наслаждавате на околността. А наслаждаването можете да го практикувате и през цялото останало време. Само гледайте къде стъпвате по тесните дървени мостчета и пътеки по ръба на каньона. Още в самото начало на екопътеката, след чешмата до паркинга, ще минете покрай Еменската пещера, която е може би единствената в България с асансьор в нея. Днес той не е действащ, а появата му се дължи на намиращата се над пещерата казарма, от която с асансьора военните са слизали в пещерата. В миналото пещерата е имала и други предназначения. Била е мандра, птицеферма и габарник. Следа от активното ѝ използване от хората е бетонът, който се вижда на входа ѝ. Пещерата все още има прилепи, макар че броят им значително е намалял през последните години заради недобросъвестни посетители. Еменската пещера не е благоустроена и е подходяща за посещения само със специална екипировка и водач. След пещерата ви очаква стръмно изкачване, което ще ви поизпоти, но гледката на върха на скалния венец, на който се оказвате, си заслужава. След това вървите по ръба на ждрелото, а под вас остава зейналата паст на 90 метров пролом. Минавате и по 3 почти вертикални дървени стълби. По отвесните скали около вас се спускат водопади и каскади, а за десерт остава най-високия от тях – Момин скок. Височината му е 10 метра, заобиколена от 3 страни с скали, а в основата му се образува вир с синьо-зеленикава вода. Местните хора разказват, че се наричат така, защото по време на османската власт идвали девойки и скачали от тази скала, за да се удавят във вира. През лятото водопадът понякога остава почти без вода, така че по-добре е да дойдете в края на пролетта. Не забравяйте да вдигнете глава нагоре, за да видите гнездата на орли и скални гълъби, свити между скалите с интересни форми. Можете да се върнете обратно по екопътеката или по другата пътека през гората, засича се със стръмната пътека по ръба на каньона на няколко пъти, от която обаче не се вижда красотата на скалите.